Виж сега, ще ти кажа нещо, което ти не го знаеш. Аз съм сигурен, че ти нямаш си представа това нещо в този свят, че аз вдишвам кислород и издишвам въглероден двуокис. И аз съм бял дроб като тебе, бе. Как му така да ми пишеш, бе? Аз на тебе са такива писал ли съм? Аз може да съм смешник, ама ти си комплексака. Да знаеш. И друго да ти кажа на тебе, аз съм сигурен, че ти по български език и литература в училище много си спала. Аз съм на 100% сигурен, че твоята госпожа или господин, не знам, никога не ти е задавал изречение да пишеш, в което да има ама. Ясно те, граматиката ти е толкова зле, ти дойдеш на мене да ми правиш забележки на неграмотния ром. Нали? Да може да се почувстваш умна и да си казваш, аз ходих на училище, ето. Ходи, ама, и ти бъркаш.